Tic passe mishka. Aí ele vai, nem mishka, check, check. Несили мишка, бе! Несили мишка, бе! Здравейте на всички! Искам да ви напомня, че като гледате в item shop-а да си купувате някой скин и долу в дясно support-а Critter полето напишете моят ник. Така по този начин изключително много помагате на мен и на канала ми. Питай. Тук няма чест. Три секунди минаха ли, бе? Ти лути се, човек, се тера. Има? Бъмп има, разбира се. Разбира се, че пъмп има. Спри се на едно място, ало. Танцува, глил? Ха! То си танцуваше? Ти каква си мишка? А, идва, идва, не е мишка, чекай, чекай. Не си ли мишка, бе? Не си ли мишка, бе? Що пък му иска сега? И той ли иска, бъде? Чакай, къде е тръгна, бе? Алло! Спри се малко. Ху! Кво направих, бе? Кво натиснах? Ле. Аз съм страшна епидемия. Мога да завиждате за това. Не се знае кога мога да натисна грешното копче.
Оправи се. Какво стана се? Какво направи сега? Какво? Опита се да бъде по-точен от мен. Знаех си. Не се скри, а се опита да бъде по-точен от мен. Вика сега ще го бия, това на малко ще го бия, няма да той уни. О, там има някой. Е, как не стигат ли патроните? О, и там има човек. Абе, да ти имам... И снайпера, и бума, и всичко. Той се напълни. А, не се напълни за те. Какво правят горе те, бе? А, е, парти без мен ли, бе? Нещо не ми хареса. Вижте, а другия какво прави? Някой може ли ми каже другия какво прави? Изи, бате, изи! Чая! Е, сори. Някоя фенче на чая.